Здравейте, приятели на Interactive Tennis! Включваме се от нашето страхотно офисче, за да изтеглиме жребия за основна схема на VMAX Open, пролетния голям шлем на Interactive Tennis. Тук може да видите, на масата сме се разхвърляли малко с участниците в основната схема, като важното е, само ще ви кажа, всичките не ги знам наизуст, но ще се опитам така. Първия поставен е Милен Георгиев. Най-отдолу в схемата е Андрей Андреев под номер 2. Под номер 3... сега ще видя. Това е номер 4 Марин Нейков и номер 3 Марк Хаджижеков, като между тях двамата, така пак ще ги затворя, ще ги разджуркам, ще ги сложа в това, в урната. Първо ще изтеглим кой да бъде в горната част на урната, на схемата, после в долната част. Тук са следващите, които са Мартин Дамянов, Николай Тенев, Иво Буджаков и Веселин Буров, като това са 8-те поставени, ще ги разхвърляме из схемата. Горната част двама и долната част двама. Тук останалите са вече следващите, които са Мартин Михайлов, Иво Андреев, Румен Георгиев, Иван Топчийски, Тома Атанасов, Венцислав Изевков, Ангел Стоименов, Веселин Димитров. Това са до 16 поставените и вече пък тук са квалификантите. Знаете, тази година 12 квалификанти имаме и 4 с wildcard попаднали сред тях са Милослав, ако не се лъжа, Боян Петков и така нататък. Сега като изтеглиме жребия ще разберем, но нека да започнем с третия и четвъртия. Ето, не гледам. Хващам. В горната част на схемата е Марк Хаджижеков. Той отива в потока на Милен Георгиев от горната страна. Така ще ги размествам. В долната част е Марин Нейков, където слагаме го под Марк. Точно така. Сега слагам тук в урната следващите 4. Както казах, ще изтеглиме двама тук и двама тук. Взимаме най-горе Иво Буджаков. От него Мартин Дамянов. Марто в потока на Марк. Иво Буджаков в потока на Милен Георгиев. В потока на Марин Нейков попада Веселин Буров. Веско Буров за първи път ще вземе участие в големия шлем. Той е от Габрово, така че и последното листче Николай Тенев попада в потока на Андрей Андреев. Ето ги така. Нямаме си друга схема, така ще ги разхвърлям. И тук пак по същия начин започваме. То всъщност те ще трябва да са ето тук. Тук и тук. Започваме. В потока на Милен Георгиев Ангел Стоименов. Всъщност сега това са вече 16-те. Втората. Венци Изевков попада в потока на Иво Буджаков. Евентуално биха се срещнали на 8-ми финал. Теглим още едно листче. В потока на Мартин Дамянов е Иво Андреев. Ето. Ще ги видите. Тук теглиме още едно. В потока на Марк за 8-ми на финалите.
попада Веселин Димитров. От Благоевград, Веско Димитров. Ментето. Така наречения. Продължаваме надолу в долната част на схемата. В евентуален осмина финал с Марин Нейков може да бъде Мартин Михайлов. Листчето, да, тук е излезнало. След това продължаваме надолу. В потока на Веселин Буров, Иван Топчийски. Ето така. Останаха две листчета, не помня кои са, но сега ще разберем. Румен Георгиев попада в потока на Николай Тенев и най-долу при Андрей Андреев е Тома Атанасов. Мастър шампиона от Сани. Ето така. Сега ги правим по двойки. И между тях пак ще теглиме след малко. Вкарвам останалите. Както казах, тук са и квалификантите, и четирима с wildcard. Тази година 20 участника попаднаха директно в основна схема и 12 са след квалификации. Почвам да тегля по две листчета навсякъде. Или не, то всъщност от тук нататък вече теглиме опонентите на всеки един от тези 16. С Милен Георгиев, тук не забравяйте и Милослав, сериозни, но Q8, записал съм си тук, евентуално единия от възможните опоненти е Станислав Югов или всъщност сина му Стилян Югов. Да? Евентуално Стилян Югов, но има и други, които могат и да го победат, още не е ясен кой ще бъде, но от квалификант номер 8 ще играе с Милен Георгиев. С Ангел Стоименов ще играе Милослав Марчев. Между другото, Ангел си пожела още от първи кръг да има силен съперник и ето Милослав Марчев, Ангел Стоименов, още от първи кръг. Страхотен мач ни предстои още от самото начало на турнира. Срещу Венци Изевков. Сега ще видим опонента на Венци Изевков. И гледам нагоре. Венци Изевков ще играе с квалификант номер 6. Това може да бъде или Иван Андреев, или Радошанов. Така че и тук ни предстои... То няма да има лесни матчове със сигурност. Иво Буджаков. Да изтеглиме кой ще играе с Иво Буджаков в първи кръг на основната схема. Това е квалификант номер 7. Богдан Богданов или Димитрий Бенчев. Тези, които вече ги знаеме, сме си ги записали, има някои, които все още не са. Значи Димитрий Бенчев и Иво Буджаков. Срещу Мартин Дамянов. Ботството може да е... Но не. Друг фаворит. Q9. Това е Никола Минчев или Вениамин Диков. Още от първи кръг, основна схема. Мартин Дамянов. За Иво Андреев, опонент на Иво Андреев. Като че ли горната част на схемата тази година е силната. Виктор Петков. Виктор Петков тази година спечели, ако не се лъжа, 2 турнира, но след това последва контузия. Така е като карат скияне и играят тенис.
И така, Виктор с Иво Андреев. Сега теглиме за Веселин Димитров. Кой ще играе за Веселин Димитров от Благоевград? Опа, едно лище падна. О, палянка! Връщам тук. Срещу Веселин Димитров, Q5. Това е Иван Танев или Боян Гюров. Q5. Той отива срещу Веселин Димитров. Срещу Марк Хаджижеков. Вдигам тук. Надявам се, че няма други паднали. Срещу Марк. В първи кръг на основна схема е Q1. Иван Михайлов или Ники Цонков. И така, горната част на схемата вече е ясна. Най-отгоре Милен Георгиев с Q8, Милослав Марчев, Ангел Стоименов, Венцислав Изевков с квалификант номер 6 по-надолу, Иво Буджаков с квалификант номер 7, Мартин Дамянов с квалификант 9, Виктор Петков с Иво Андреев и Веселин Димитров с Q, квалификант номер 5 и последното Марк Хаджижеков срещу Q1. Продължаваме на долната част на схемата. Срещу Марин Нейков. Срещу Марин Нейков се изправя квалификант номер 2 Светослав Стоичков или Страхил Христов. Тази вечер двамата ще играят, така че бившия номер 1 за 2022 срещу шампиона от Санта Марина Мастърс 1000 прясно преди няколко дни. Сега теглиме за Мартин Михайлов. Срещу Мартин Михайлов се изправя квалификант номер 12. Един от възможните е Здравко Цацов. Иван Топчийски ще играе срещу квалификант номер 3 Чавдар Михайлов или Илия Танев. Така. Срещу Веселин Буров в първи кръг се изправя Божидар Николов. Срещу Николай Тенев се изправя квалификант 10 Момчил Димитров или Стефан Аврамов. Останаха още 3 листчета, значи нищо не е паднало. Румен Георгиев ще играе с Боян Петков. Още първи кръг. Страхотен матч ни очаква тук. И останаха Тома Атанасов и Андрей Андреев. Срещу Тома Атанасов се изправя квалификант номер 11, който за момента евентуално Патрик Вълчев, но има още двама възможни. И последното листче е квалификант номер 4. Все още са във втори кръг на квалификации, но победителя от този поток ще играе с Андрей Андреев. Ето, може да минем отгоре надолу, да видите Милен Георгиев с квалификант номер 8, под тях Милослав Марчев, Ангел Стоименов, изключителен матч, финал още в първи кръг, Венцислав Изевков срещу квалификант 8, Иво Буджаков квалификант 7, Мартин Дамянов срещу Минчев. И така нататък, виждате ги горе-долу. Сега ще качиме програмата и на сайта, така че да може да видите. Определено ни очакват страхотни двубои. Тепърва ще има да анализираме
Тепърво ще има да анализираме жребия, но така с просто око се вижда, че горната част определено е изключително тежка. За пореден път Милен Георгиев няма късмет, или Радо Владимиров ще му се падне в потока, или Мирослав Марчев или Ангел Стоименов още от осмина финалите, както е в случая. Но евентуално виждаме тук Марин, т.е. Марк Хаджижеков, евентуално с Милен Георгиев, ако считаме тях двамата за фаворити в този поток, могат да се срещнат на полуфиналите, докато долната част на схемата Марин Нейков и Ангел и Андрей Андреев, двамата трябваше да играят на Санта Марина по принцип, но така и не се състоя този двубой. Сега може това да бъде на големия шлем, на полуфинал. Нека да си пожелаем супер мачове. Добре дошли сте в Националния тенис център на централния корт. В първите кръгове ще са нужни, разбира се, и другите кортове, за да може да по-бързо да мине първия кръг, но след четвъртфиналите, както знаете, излъчваме на живо с съдия на стол, така че и ще бъдат задължително всички четвъртфинали нататъка, от четвъртфиналите нататъка на централния корт, за да може всеки един от вас да се наслади на качествен тенис. Вярвам, че с такива играчи той ще бъде такъв. Пожелавам на всичките успех и най-добрия да победи!